Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в последният клип за тази година, а именно той ще бъде на GTA и няма да бъде някакъв съвсем случайен клип. Така, сега ще отида в магазина и ще ви покажа една кола, която съм си харесал, а именно ето тази Overfood Outarch. Та мисля да закупя и тунинговам ето тази кола като за последен клип, но няма да я купувам, понеже тя седи буквално зад мен. Така че направо да я подкарвам и да ходим да я тунинговаме. Така, ето че вече сме в гаража и започваме с тунинга. Добавяме армор 100%. Следва спирачки. Мале, много пари ще похарча. Front bumpers. Оу. Ето така. След това отзад. Те много не се виждат, защото си е тъмно там, но няма значение да ги сложим. Двигателят. Бум. Следва отзад ауспусите. Ето така. Фендърс. Добре, тук имаме два вида. Фронт, който ето този ще го сложа. И ето тук отзад. Ами ще сложим най-скъпия, естествено. Така. Худ. Тук не е задължително да е най-скъпия, защото той е карбонов, виждате, и няма да мога да го боядисам. Ами... предлагам ето така да го запазя, защото не искам да е карбонов. А така не съм сигурен дали ще мога да го бодисам. Дайте е така ще го направя, пък ще видим дали мога да го бодисам. Ако не мога, ще го върна. Това не ми трябва. Lights, естествено, че ще добавим. Така, отдолу да добавим най-скъпото и да си изберем цвят. Естествено, червено, при цвета. Следва, това си е сложено, плейта, най-скъпия, бум. Респрей, ето сега, тук вече да си изберем някакви яки цветове. От сега нататък ще си правя колите с различни цветове, а не всички в червено, така че просто да си харесам някакъв готин цвят и да я направя. Ето това си ми харесва, но пък е твърде ефтино. Оу! Лайм грина е трепач, да, капакът се владисва, така че така. С това капак ще сме. Еми, бладисвам го така и Secondary Color. Я да ми, може ли някакъв друг да използвам? Може матов да използвам. Dark Blue. Оу, ами ето така ми харесва как стои. То е някакво преливащо. Добре, ето така ще го направя. Crew Emblem няма да слагам, понеже все още не ми се е обновило и не знам защо. Скърт слагам най-скъпият. Бум. Следва спойлера. Уляля! Супер! Яме този? Ако е този, ще бъде бладисан така, ако е този така. Ами нека е така, така изглежда по-яко. Опа! Чакай малко бе, не съм свършил. Прозорци, затъмняваме. Време да се погрижим и за гумите. Сега избираме хром, естествено. Защо всички са ми безплатни? Уоу. Добре, нямам идея какво се случва тук. Ето тези ми харесват. Така не мога да преценя кои са по-хубави, тъй като са безплатни всичките. Басищите. Всички ли са ми безплатни? Защо тия се плащат, а те другите са безплатни? Уау. Нямам никаква идея. Това не мога да го сложа. Bulletproof ще сложим. Чакай са. Купувам го, това е важно. Custom Tires и Tires мога да добавим, естествено, крил цвета, червеното. След гумите идва турбото, задължително ни трябва. Трансмисия, спортна. Опа, ето така. След това, чудя се, дали да я сложа е така. Или да я направя със спортна. Май така ще сложим. Ще сложим. А спойлера вече имаме. Ами направихме абсолютно всичко по колата. Сега е време да тестваме нейния топ спид. Така, ето че вече съм на летището, но има един проблем. Има сняг и не знам дали ще успея да развия топ спида на колата, но няма значение. First person, оле мале. То ако мога да видя нещо на това табло, ще е хубаво. Трябва да сложа бинокъл. Добре, няма значение. Да настъпим гъста и да видим.
Минахме май. С колко карам? Абе, тази кола в километри ли е? 180 ли показва? 180. Наистина ли? Не мога да видя повече. Ами не, няма как да видя. Леле! С този сняг мога да си дрифтвам колкото искам. Погледайте, то просто гумите не могат да зацепят. Май трябваше да сложа офроудски гуми. Ами, според мен колата си е доста бърза и не мога да видя, но ми се струва, че е направена в километри. Защо така го правите, бе? Поне да може да си мърдам главата. Не мога нищо да направя. Може би ако някой седне до мене, ще може да види по-добре, но аз няма как да видя. Но няма значение, хора, надявам се колата да ви е харесала и последният клип е така малко изненада да ви е харесал, понеже ви обичате да тунинговам колички. Така че това ще бъде всичко от мен, пожелавам весело изкарване на новата година и ще се видим до година реално. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път. Бай-бай!